От няколко седмици театралната общност у нас говори за завръщането на Александър Морфов в народна сцена, а единственият журналист, на когото той даде телевизионно интервю, Георги Тошев. И сега във втората част от този разговор ще разберем как световният режисьор се влюбва в театъра, докато работи като осветител и сценичен работник в Сливен, и какво го е мотивирало да не се отказва през годините, въпреки многото трудности. Гледаме. Уха! Какъв е мотивът ти да продължаваш да се занимаваш с театър? Особено в последните години, които са турбулентни за всички. Защото нищо друго не мога да правя. Какво друго мога да правя? Мога да стана само шофьор. Аз обичам да карам кола и мога да стана така, таксиметров шофьор. Друго, какво се занимавам с бизнес, не съм надарен с тази способност. Абсолютно съм неспособен да управлявам каквито и да било средства, дори моите собствени, за жалост на семейството ми. Не знам друго какво. Учил съм за инженер 2 години, разбрах, че това не е моята професия. Не знам, дай сега ще го опитам, да видим, може пък не стане много бъбрило. Аз намерих себе си всъщност, когато започнах работа в Сливенския театър, първо като сценичен работник, след това станах осветител, после станах театър майстор. А за да ми плащат по-голяма заплата, Пламен Марков ме беше назначил като завеждащ Вашко ателие. Ай да, детелче. Да, всички. През това време кандидатствах в Витиси, не ме приемаха, но когато вече се втората година освоих работата и до толкова обикнах работата си в театъра, че вече ми беше все едно дали ще ме приемат да стана артист или няма. Аз намерих себе си в театъра, защото разбирах от всичко. Знаех, можех да правя сценографии, можех да правя музика, можех всичко да правя. Слави Шкаров, лека му пръст ме взимаше в неговите представления да играя, да участвам, да свиря там. И ми беше абсолютно вече все едно. Дали ще ме приема, дали няма да ме приема, беше ясно, че аз съм човек. То театър е моето призвание. Мога всичко да правя, мога всичко да се занимавам, което след това ми помогна вече чисто професионално като режисьор да знам и да им покажа, че не могат да ме излъжат. Защото знам всичко, защото съм минал през всичките нива. И тогава, разбира се успокоих и ме приеха. Добре, значи там трябва да сте по-близко един до друг. Цвети, да? Това, което наричаме живот, е нещото, което ни прави различни. Имаше едно удивително нещо, между другото. Това, че тогава театрите много обикаляха по селата и малките градчета наоколо. И всеки път трябва да отидеш и да намериш решение как този декор, който е построен на една сцена, която е 6 на 9 на 20 метра, да го построиш на 5 на 4 на 3. И то всеки път аз трябва да проявявам творчество, защото чакам артистите, ще дойдат и трябва да. И аз решавам от кое ще се реша, от този декор, от този декор, къде ще пуснем завеса, къде няма да пуснем завеса. Чувствах се творец. Истински творец, заедно с още 4 негодяя, пияници, които само викаха: давай, казвай какво да правим. Аз излизах на сцената и към сцена: тук ще сложим тая кулиса, тук ще сложим тая кулиса, тази кулиса няма нужда. След което пристигат артистите, аз им обяснявам: сега, лишени сме от тези възможности, но имате, може да влезете от тук, може да влезете от тук, така че пиет, т.е. спектакъла няма да бъде провален. Всички работим в този театър. Това е Тит. Не давай интервюта на много дом. Дита на терасата ли? Не, още по-наре. Имате нов сценичен работник. Добър ден. Най-доброто е ти днес. Как сте, госпожо? Ти си много добър артист. И особено в киното направи няколко много забележителни роли. Да застанеш от другата страна, провокация ли е за теб или не се замисляш много, просто го правиш? Не, аз много обичам като артист да участвам във филми. Защото там чувстваш пълното освобождаване от отговорност. Там си отговорен върху себе си. Особено, защото съм имал щастието, нали, да снимам и главни роли и да те взимат с такси, и отиваш в караваната, там те чака гардеробиер, чакате грим, всичко.
Ти стоиш, четеш си текста, съсредоточаваш се върху това нещо, докато прехвърляш от другата страна пълната лудница. Къде е камерата, къде е осветлението, къде са артистите, знаят ли си текста, не си ли знаят. Цялата отговорност на товарването на режисьор изведнъж ти пада от плещите, ти си сам на себе си. И особено когато снимаш с добри режисьори, които общо взето уважават твоята интерпретация на ролята, не те натоварват с концептуални изисквания някакви, тогава се чувстваш още по-добре, защото и малко по-отговорен, защото вече ти си автор на ролята. Сега последно време имах едно предложение, което аз отказах. Финал. Думца, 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 думца. Да. Хайде, затваряме. Уважаеми зрители, филмът Морфов, театърът Морето може да гледате тази събота от 13:30 часа в поредицата Непознатите на Георги Тошев.